Водопад Свети дух е красиво, спокойно и лесно достигащо се място. Паркира се в центъра на селото и след това се хваща първата пътека в дясно, стига се до ето тези табели и продължаваме по това пътче. Само 100 метра по-нагоре се открива ето тази прекрасна панорамна гледка и сами може да се насладите на птичата песен, която се чуваше, а аромата на бор просто няма как да ви го пресъздам от клипчето. С цялото си сърце и с две ръце препоръчвам екопътеката за хора с малки деца. Само накрая има няколко малко по-стръмни участъка, но за дете на около 4-5 години не е никакво предизвикателство да ги премине. Това, което на мен ми направи силно впечатление, е, че по цялата екопътека има доста места за отдих, може да се насладите освен на прекрасна гледка, а и на това да си хапнете вкусната храна, която сте си приготвили. И разбира се, нямаше да съм аз, ако не се метна върху тази купчина от стари пънове. След това продължихме да следваме табелите. Те са доста и няма как да се объркате, като единственото, която е малко по-закрита, е ето след това завойче и се намира малко в борчето. Цялата местност е много спокойна, вижда се селото, има страшно много зеленина, както казах, и места за отдих, както и няколко параклищчета. А дори и да не се чувстваш уморен, няма как да пропуснеш тази пейка, просто да седнеш и да се насладиш за минутка за цялата красота, която те заобикаля. Трябва, разбира се, малко и да се хидратираме, защото ни чакаше още път, но като цяло екопътеката не е много дълга. Повървяхме още малко сред тази красота и се озовахме на поредната полянка с параклището, което вече се нарича Свети дух. Оттам пинехме малко студена водичка и пътя ни продължаваше по ето тези стълбички надолу. Пътят до водопада не е повече от час, тъй като ние спирахме на доста места, за да направя тези клипчета. Аз съм изключителна родолюбка и искам да докажа на всички хора, че в България има страшно красиви места, които по нищо не отстъпват на световни дестинации. А това е мостчето, от което за първи път може да видите водопада. Аз се поспрях малко на средата му, за да се насладя на цялата красота на самия водопад. Ето както го виждате, той се спуска доста отгоре, но след малко ще го видите и в пълния му блясък. Ако искате моето искрено мнение, цялата екопътека си заслужава на 100%. Мястото е много спокойно, няма големи навалици от народ, тъй като не е от най-известните дестинации в България, но няма да съжалявате. Водопадът се намира в Родопите, но както всичко в тази планина, тук просто е божествено. И както повечето от вас знаят, няма как да пропусна да пречистя гривните си на някой водопад, а този просто имаше кристално чиста вода, ледено студена, така че заредих себе си, както и гривните си с много положителна енергия. И последният ритуал, който правя, е винаги да се хвана за някое дърво. По този начин аз се заземявам и се чувствам в пълен синхрон с природата. И в края на разходката беше време да хапнем по един вкусен сандвич и да се насладим на ето тази гледка.